Програмър за WAV сервера ли си? Чакайте, здравейте, драги зрители на YouTube и на VBOX. Днес снимам клип на Counter-Strike и ще бъде Мачо, Психопатчето и Астевчо в един сервер от World. Ти жив ли си? Аз съм в сервера, Мачо. Добре. Аз си взимам най-скъпен. Готово, взеки си най-скъпен. Ами защо тръгваш се към шефът? Там го трябваха. Ти си с... емката как е взел. Ще ни трепват гранати. Защо? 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 Къде си се скрил? Оставай, Петю. Аз тук чувам как заби. Пак трябва да си включил компютъра. Не, можеш да направиш Ctrl-Alt и Delete да натиснеш отказ. Това Ctrl-Alt, Delete, не знам къде се е такова. Значи това къде е под шерифта. Да, къде е под шерифта? След това него, дет виж нещо, къде пише, дет това като Windows Out. Кое? Out, дето пише ALS. ALS. Къде е това? Нали знаеш това пишето е и след това валутите. Нали знаеш това пише формула, после това Windows и ALS. Ама това от кое? ALS от коя страна е? От лявата или дясната? От лявата! А делете е от дясната, мале! Гледаме, бе. Не! Мама! Да, както те да си. Така. Аз ще имам друг сервер, защото... Абе, какво ще правиш? Не от сервера. Слаб компютъра ти звъни. Слаб има слаб компютър, помогне го всичко. А той, че си слаб. Аз ще става с друг източник. Какво? Ще става с друг. Не, после когато се слушали и драги зрители, да не... Има един с жълт, после източнето го спрята. Не, нали си копачето обичаш хора. Обичаш ли жълт? Не, си копачи си пъсмата. И семка ли си? Абе, да си. Какво това тъпо оръжие, бе? Аз се крия тук, аз съм майстора. Да не вземеш и се криеш тук. Това тук като дойдат, аз ще се превъртам в коса. Не мога, отрепах един някакси. Отрепах един. Како е, аз натрепах с двама удачи, провалих. Това такива заради един човек, така да го наречем. Тих са какво правиш, бе? Що се зареждаш телефона? Кой ще напише рожденика? Къде си това да? И така, Мачо. И какво са прави? Това ли си много който? То психопатчето пред 3 кила. Аз тръгвам с 2, къде?
бъде тръгваш. Да, блин. Ти... Това беше метро. Айде да. Това къде е тук да видя. Къде е тази бомба, бе? Отивам в бега, нали? Ще безведа. О, то как идва! Давай, не се Ами добре, че аз убиха един, защото... Аз съм това, че... Не се блъскаш пред мене, бе! И ти така обичаш да правиш. Аз не така да. Аз тук започваш тиското меле. Добре, че не съм сказал. Аз не бих правил така като теб. Ио, как не са? Това аз не сказваш. Как се го взехме там? Не, аз помниш много разлик си на баксито и... Има един със снайпер, който ще кажа. Къде? Minutes remaining. На двете са. Това беше случайно. Кой ще стреля, бе? Отрепах. То само аз останах. Психопат си става. Може ли по-скоро? Аз ще сломавам пети. Снайпер, не знам да го трепатиш да си. Още гледам. Копаччо. Още ли си запази толкова лъшникове? Колко пъти си става? Къде си? Това беше случайно. И по-обе. това не мога да го гледа. Той аз бил съдано. Как не искам пушка? Какво поне ще ти взея? Игам без. Знаеш какво ще направя? Ливърпул Уолмът. Внимавай! Ливърпул леко Уолмът стига. Аз това оръжие много обичам. Бъгс Бъни. Как знаеш, точно. Идва там. Ще оталпа.